Инициатива се зае да даде нов живот на старите книги, онези, които вече сме прочели, но продължаваме да пазим в домашните си библиотеки. Целта е в рамките на програмата да бъдат събрани и дарени около 50 000 книги. Идеята обединява десетки книжарници в страната, в които всеки може да дари старите си книги, а в замяна да получи ваучер за отстъпка в цената на бъдеща покупка. За инициативата Зелено знание ще говорим сега с Диана Савинова. Здравейте и добре дошла. Здравейте. Да започнем разговор от там, всъщност към кого е насочена идеята и как работи това с връщането на старите книги? Инициативата е насочена към всички домакинства, които имат вече в библиотеките си непотребни книги. Обикновено всички имаме такива. Чудиме се какво да ги правиме. Жал ние да ги изхвърляме, разбира се, в контейнерите, защото пък и в контейнерите сме виждали, това е супер тъжна гледка. И точно по този повод създадохме тази кампания, да може да помогне на домакинствата да си освободят място за нови книжки от библиотеките. Какво става с старите книги, които връщаме? Старите книги имат, ще отидат по две направления. Едното, основното, за което се бориме, е в основата му стои кръговата икономика. Т.е. вашите непотребни книги да ги дарите за кампанията и ние да им намериме нов дом, съответно, и нови читатели, които да продължат да ги четат. Такъв тип бенефициенти са от читалища, библиотеки, училищни, университетски, социални домове, старчески домове. Имаме дори запитвания вече от чужбина, включително за български общности и библиотеки. Как става това с даряването? Всеки отива някъде, дарява. Могат ли хора от други градове, в които няма точки за събиране на книги, да ви изпратят? Механизмът е сравнително улеснен. Събрали сме 50 книжарници, които се съгласиха да ни станат партньори по проекта. Проектът обхваща 7 града. Освен София, то обхваща Варна, Пловдив, Бургас, Велико Търново, Габрово и Плевен. В тези градове има книжарници на различни локации и хората могат да си ги занесат там. С останалите градове, за съжаление, нямаме обхват, е почти невъзможно. Имаме хора, които ни запитват, има хора, които от други градове ще си ги донесат в София или в други близки до тях градове. Как работи тази система с получаването на ваучер за отстъпка при цената на бъдеща покупка? Има ли условия, какво трябва да се върне, какво се минимума получава? Минимума за предадени книги е 10 книги, за да получат ваучер. Всяка книжарница сме оставили тя да си прецени каква отстъпка има възможност да даде, но някъде около 5-10% дават книжарниците за бъдеща покупка на книга. Какъв е живота на книгите, които ви връщат? Те минават ли през някаква обработка? Преподвързват ли се, защото може би част от тях са в доста стари, в лоши. Да, факт. Факт е, че има и доста стари книги, хората се освобождават предимно от тях, повечето са в добро запазено състояние. Тези книги, които са ценни и бихме желали да отидат по читалищата, подлежат на реставрация, подлепваме всичко възможно, каквото, нали, е необходимо правиме, а книгите, които са в много лошо състояние или неактуални, идеята е да отидат към фирми за рециклиране на хартия. Има ли значение каква е литературата, която се дарява, колко стари са книгите, конкретно изискване има ли? По проекта нямаме заложено конкретно изискване, но аз мога да кажа, и тук е важно, може би, да го кажем, че читалищата, това, което вече имаме разговори с около 30 читалища и библиотеки, те държат литературата да бъде ученическа, учебници, чуждоезикова, фантастика, развлекателна литература, и най-важното е да бъде сравнително нова. Някои читалища иска след 2010, някои след 2015 година, и детски книги. А как разпределяте дарените книги, до кои читалища отиват? Получавате заявки, някой ви търси и ви казва, трябва ни това, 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 или... Така, в платформата zelenoznania.com имаме опция за заявка на читалищата. Има бутон, там се попълват всички необходимата информация, контакти, какви са желанията на съответното читалище. Ние ги обработваме, организираме и ги изпращаме. Не ми отговорихте на въпроса, възможно ли е хора от градове, в които няма точки за приемане на книги, да ви ги изпратят по някакъв начин?
има такава възможност. Аз споменах, че някои дори си ги носят до нашите складове или до книжарници в близки градове. Когато говорим, да, за по-далечено. Изпращане, да, имаме и такива запитвания. Те си ги изпращат по куриер, примерно до наш склад или до книжарница. Има ли ограничение до кога ще работи тази кампания? Обявена е една цифра от 50 000 книги. След това какво ще се случи? Точно така, 50 000. 10 тона по-скоро по програмата са заложени да бъдат събрани. До 31 август е активната фаза с хората, които желаят да дарят. След това ще работим основно по направление разпределение на книгите и вече каквото остане непотребно, ще отиде към фирмите за рециклиране. Има ли, понеже казвате и чуждоезикова литература, има ли изискване каква част от книгите, които получавате от конкретен дарител, да бъдат на български, или нямате абсолютно никакви нямаме изисквания? Нямаме никакви. По проекта не е заложено. Идеята е да се събере тази брой книги и събираме всичко, което би могло дори да замърси природата. Как продължавате след края на август? И ако някой продължава да иска да ви изпрати книги или те първа намира при някакво преподреждане на библиотека или нещо решава, затваря ли се кампанията или даряването може да продължи? Може да продължи до 10 тона, но аз подозирам дори, че хората са изключително активни. Аз подозирам, че преждевременно ще бъдат събрани книгите. Вървиме доста добре с тонажа в момента. Така че по-скоро затваряме кампанията след 31 август и работиме само по направление разпределение на книгите. На какъв принцип ще се разпределят книгите и до момента колко сте събрали? Казвате, бързичко става. Да, до момента сме събрали около 24-5 хиляди книги. Това, което сме преброили, разбира се, очакваме още информация от другите ни складове или приблизително имаме над 5 тона, па и всички случаи събрани. Най-вероятно са и доста повече, но тегляме в момента, просто сме в процес на тегляне. Така че това е количеството, нали, което е към момента. Като информация, може би пак тук е важно да споменем, че хората могат да намерят книжарниците партньори пак в платформата zelenoznania.com, за да не се чудят, нали, къде да ги носят. Има ли подобни модели в други страни, в които сте виждали, че по подобен начин се събират книги, преразпределят, даряват се? Да, точно книги не. Ние сме взаимствали, да, по чужд модел, който е свързан с дрехи, които да се рециклират, да не замърсяват природата и като основа за кръгова икономика. И по този принцип решихме, че в България може да възпроизведем такъв модел, който да бъде пък за книги. И се оказа, че работи. Да, и изключително работиш и има голям интерес. Какви книги ви изпращат? Загатнахте само, но ми е интересно да разбера какви книги ви изпращат хората, кои книги намират за непотребни или за излишни в домакинствата си? Истината е, че масовият случай е хора, които прочистват основно библиотеките, например, на своите родители и казват, аз имам безкрайно ценни издания, не искам да ги изхвърля, те са били на баща ми, на майка ми, изключително запазени, искаме да отидат някъде с тази добра цел, нали, други хора да ги четат. Така че преобладават книгите, които така са по-стари. Художествена литература най-вече, романи имаме, има и литература, която не е актуална, комунистически издания, Митко Паузов най-често ни казват, искат да се отърват от него дори читалищата. Така че литературата основно е по-стара, но разбира се, пристига и нова, особено детска литература, защото, нали, като пораснат децата, хората ни им е нужно, освобождават си място и ни я даряват. Да, какво правите с тази литература, която няма да може да влезе в употреба вие сама? Дадохте примери. Да. Какво се случва с нея? Отива за рециклиране. За съжаление, няма как тя да бъде върната обратно в икономиката и въобще за прочит. Тези 20 и няколко тона книги, които казвате, че вече имате налични, за колко време ги събрахте? Този тонаж, кампанията върви от началото на юли месец. За месец и половина, да, да. Точно така, за месец и половина сме ги събрали. Което означава, че с този темп до края на август. До края на август, да. Тя кампанията просто сега активна върви и медийна кампания, и хората са много активни. Поздравления за Варна специално, защото там хората са най-активни. Възможно ли е, ако някой пък иска да получи книга от вас, да ви пише? Търся нещо конкретно, няма го никъде, не е издавано отдавна, ако при вас го има. И всъщност, имате ли нещо като класьор или като дневник, в който отбелязвате какво пристига, за да е ясно
Каква литература имате налична? Истината е, че ги разпределяме по жанрове по-скоро. Не успяваме да правиме, тъй като големи количества... Да, пълен опис на книгите. Но ако се появят различни ценни издания, има издания с някакви автографи на футболисти, на... Има интересни неща, които са ни попаднали. Ще ги изкараме и в края на кампанията. Разкажете ми за такива интересни издания. Щях да ви питам дали всъщност има някои, които са с нумизматична стойност, други, които са с автографи. Най-вероятно има. Впечатление? Въпросът е, че ние не сме компетентни лица по да оцениме част от книгите, но тези, които са с автографи, получихме препоръки от една професорка в Великотърновския университет, какво да търсиме. И такива книги ще преценим вече дали на музей да бъдат дарявани или какво друго можем да ги направим, или пък на търг за други социални кампании. Благодаря ви за участието. Кампанията Зелено знание продължава до края на август. Ако искате да дарите свои непотребни книги, може да го направите. Връщаме се в студиото веднага след рекламите. Така завършва предаването днес. Пожелавам ви спокойна вечер. Сега е ред на централните новини по България ОНР. Програмата съдържа продуктово позициониране.